напитки, които имат най-много кофеин, няма продуктово позициониране тук. Pussy Energy Drink. What? Това за пръв път го чувам. Red Bull-чето не е много силно. Excessa, Rowdy Energy, това го чувам за пръв път. Gas Monkey съм пил в чужбина. V8 плюс копеле Велсмака, кючека Велсмака, дами и господа. Зеления монстър, белия монстър. Rockstar, те са еднакви, те се явно следват някаква конвенция. Много ми е интересно къде е Coca-Cola, защото Coca-Cola е смазана от кофеин. Добре, липовона ли е това? Не знам дали е липовона, дами и господа. Трябва да питаме Еричко. Еричко не знам. Ето ви. Има кокаин, има напитка, която се казва кокаин, не мога да повярвам. Weird Energy. Real. 8000 мг кофеин, моля, какви са тези неща? Кафинейт, майко мила, леле, това сигурно умираш. Vital for you Liquid Energy. Energy Catalyst, майко, какви са тези неща? 21 000 мг, 22... Бате, ти ще умреш на това! Ако и ти искаш да печелиш пари онлайн, напиши пари в коментарите и аз ще ти отговоря.